тръгваме хора, може да си мисля как ще преместя. Всъщност аз съм директно това да го стриваме като масло от талента, мога ли? За тоя. Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Заедно с родите се намираме в Бургас, в моят роден град и съм супер щастлива, защото този път ще станем за по-дълго време, ще можем да ходим на плаж, да се видим с моето семейство и близките ми за по-дълго време и разбира се да обиколим много места от нашото Черноморие. Бяхме във Варна за 4 дни, където отпразнувахме нашата втора годишнина с Радостин. Тези от вас, които ни следят в Инстаграм, са видяли, тъй като там качвахме доста сторита, както и постове, но аз не записах влог от Варна, просто решихме, че ще е по-добре Радостин да запише влог от годишнината ни и някакви кадри от следващите дни. Ще оставя линк долу в описанието, ако влога от годишната е качен. И също ще оставя линк към първата ни годишна миналата година, за да може да гледате какво сме правили. Мисля, че ще ви бъде интересно. Преди малко се върнах от фризьор. Не се бях постригвала от близо 3 месеца поради карантината. А аз в София не съм си намерила все още фризьор, който да си ми е там постоянно. И всеки път, когато се връщах тук, дори за кратко нямаше свободни часове и сега най-накрая се постригах. Като също си направих и две плитки, така да фризорката ми направи две плитки, все още не мога да се плета и мисля, че става много сладурско. Сега ще правим нещо много интересно, което за първи път ще се вижда в моят YouTube канал, както е създаден, а именно ще ви видите как шофирам. Повечето от вас знаят, че от близо 2 години имам шофьорска книжка. Просто не шофирам, защото няма моя кола и наистина много рядко се случва да карам на някой друг колата, например на Радостин или пък на родителите ми. Колата, която ще карам, не е моя, не съм си купила кола. Колата е на родителите ми, те си я взеха съвсем наскоро и сега, когато се кача, баща ми ще ви обясни малко повече за колата, аз ще ви покажа как изглежда и ще ви видите как шофирам. Това е колата, сега я зареждаме. Сега ще ви покажа и отвътре. Доста е готина. Багажника. Доста голям багажник. Добре, тате, какво ще кажеш за колата, модела на колата най-вече? Модела на колата е 2015 година, Renault Clio 4, Grand Tour се води модела. 1.5 дизел е, 90 коня. Екстрай. Много добро изпълнение. Първите ми впечатления са много добри за сега. Той тати като цяло я е карал два пъти, нали? Извън града един път. Да. А за първи път я карам. Но съм карал автоматики преди, т.е. имам някакъв опит, не съм тотално зле. Единствено съм зле в паркирането, тати също сега го видя. Не мога да паркирам назаден, трябва да се науча. Сега тук да им вига, че направи обратен завой. Аляо. Изцяло обратен? Да, обратен. Бавно, бавно, спокойно. Ай, давай, бавно. Върти, върти, върти. Точно така. Давай, Ива. Лекичко. Ай, давай се. Направо сме. Давай само направо. Това снима ли? Да, всичко снимам. А, добре. Да се знае, че мога обратно. Онлайн сме, на живо сме. На живо после? Да. По-друго мога да кажа за колата. На този етап много добре се държи на пътя. Имах възможност да я тестваме по магистралата, колкото и да некачествена на места, но за сега нямам забележки. Намаляме тук. Сега съм си направо пак. Да, само направо. Абе, тете, тук минахме по пътя за листовките. Да, той е една там, пришли до листовките, сега ще видиш. Сега дойдохме до сервиза на Renault, за да сменят маслото на колата, но ще трябва да оставим за 1-2 дни. Така че това ми беше карането за днес, но пак съм супер щастлива, че най-накрая карах тази кола. Хубавото е, че ще остана в Бургас за повече време и след като я оправят и ни я върнат от сервиза, ще мога да я карам за повече време. Дойдохме с мама до мола да разгледаме какво имам в магазините и вижте каква готина блузка си намерих. Сега аз съм с гъщеризон и съм си го смъкнала надолу. Но да, харесвам и ще мога да се съчетам с бели панталонки, с черни и изглежда много добре. Мама пък пробва розово потниче. Я се обърни да видя как стои отзад. Ми не е лошо да ти кажа. Цената я да видим. 5,90, което е много добре. Цената на моята е 13,90 от 26 лева.
Намираме се на плажа в Синеморец, като сме се опънали тук до река Велека. Даже Ради си взе падълборд. Не така се казваш, падълборд. Да. И влезе навътре в реката, дори вече не го виждаме. Но се надявам всичко е наред. А брат ми влезе да плува много навътре. Измина доста дълго разстояние, вече 30 минути плува, което е наистина доста. И тук наистина е много красиво, както видяхте преди малко, кадъра от високо. По средата е пясък, от едната страна море, а от другата страна река. Първо бяхме седнали до морето и беше готино, защото вълните бяха много бурни и морето си беше много неспокойно. Голям смях падна, нямаше как да снимам там просто. А сега сме тази страна на реката и тук е много спокойно, от същото време е много по-горещо, защото не духа толкова вятър. И мислям се малко да си ходим, тъй като вече е около 5 часа. Нали 5 часа стоим вече на плаж? 5 часа стоим на плаж. Радостини брат ми малко ще ги боли, може би после, защото бяха с червени гърбове и лица. Аз съм окей. Маминка? Виж го, Ради. Върнаха се. Успешно. Вижте какъв тен съм хванала. Да си личи, че вече съм от морето. Седнахме да хапнем сега по едно пилешко филе с салатка и едно много вкусно хлебче. Прибрахме се от плажа, изкарахме си супер, признавам, не съм толкова изгоряла, колкото мислех, че ще бъда. Ради и брат ми бяха по-изгорели, но все пак те прекараха доста повече време във водата, отколкото аз. Сега се оправих, гримирах се, да, оправих си косата, също се преоблякох и ще излизам на разходка с едни мои много близки приятели. Дома да не завали, тъй като нещо се смръчи. Смръчи. Нали смръчи, си казвам. Искаме да отидем на моста, в морската градина да се разходим и като цяло по центъра, дано да не завали, а пък вече ако завали ще седнем на някоя кафенце да се видим. Докато чакам да ме вземат, ще хапна едно барче на Genius Nutrition с вкус на кокос. Зато сега ще ви покажа калориите и макронутриентите на барчето. Само не знам дали ще може да ги видите. Ето 60 грама цялото барче, има 238 калории, като има 9 мазнини, 21 грам въглехидрати и 18 грама протеин за цялото барче. В сайта на Genius Nutrition ще откриете и други видове от тези барчета с други вкусове. Просто когато ние с родственици правихме заедно поръчката, нямаше налични други вкусове, затова взехме само тези. Линк към сайта на Genius Nutrition може да намерите в описанието под това видео, може да разгледате какви продукти предлагат и ако решите да направите поръчка, може да използвате моят промокод DRUMEVA10, за да спестите 10% от вашата поръчка и разбира се да подкрепите това, което правим. Cause he can't start living in a